Здравейте, аз съм Гандала и в този клип ще поговорим малко за това какво ще правя, какво ще качвам. Да, искам да ви кажа, че много ви благодаря, че ме гледате, т.е. имам 14 абоната, а пък тук почти 100 гледания, тук 45, 36, 15, 12, 14 и така нататък. Особено тези два клипа и този са бая гледани според мен. Ще качвам, значи ще направя ченъл апдейт на кой месец, на 14 ще направя ченъл апдейт, като ще си сменя това снимката, банера и да. Поредицата малки капани ще я продължа. И ако ми чуете гласа някакъв по-странен, това е от новата програма, която снимам. Не мога да я правя, но много хубаво снима. Направо го качвам и има HD качество. Да, знаете, ако чуете по-странно гласа ми, следете моят Twitter. Друго, няма какво да кажа. И чао!